Познати ли са ви следните симптоми? Болка в шиен, торакален или лумбален дял, скованост или усещане за блокаж, ограничена подвижност в гръбначния стълб, изтръпване или мръвучкане в крайниците, главоболие и чувство за замайване, световъртеж, шум или заглъхване в ушите. Слушайте внимателно. Остеохондрозата представлява дегенеративно изменение на междупрешлените дискове, при което те постепенно губят своята еластичност и способност да поемат натоварването. С времето това може да доведе до патологични промени в съседни ставни повърхности и костни структури на гръбначния стълб, в резултат на което могат да се появят симптомите, които споменах по-рано. Въпреки че остеохондрозата е част от естествените процеси на стареене, нейното развитие се ускорява от продължително обездвижване, неправилна стойка, еднообразни физически натоварвания или наследствена предразположеност. В зависимост от засегнатия участък, остеохондрозата може да бъде шийна остеохондроза, проявява се болка в шийния дял, раменен пояс, главоболие и скованост. Торакална остеохондроза, по-рядка, но често свързана с болка и напрежение в торакалния дял. И лумбална остеохондроза води до болка и ограничение на движенията в лумбален дял. В център Kinesio Life, град Стара Загора, чрез кинезитерапевтични и рехабилитационни програми работим върху отстраняване на причината на болката, а не само върху симптома. Намаляваме напрежението, възстановяваме движението и стабилизираме гръбначния стълб, за да върнем нормалния начин на живот без болка. Ако изпитвате някои от тези симптоми, обърнете се към нашите специалисти, за да ви помогнат.